От днес на телефон 0879903608 може да се обади всеки възрастен или самотно живеещ в община Смолян. Служители от общината ще посещават хората, те ще им казват какво им е необходимо и то ще им бъде закупено. Продуктите или лекарствата ще се заплащат от хората, уточняват от местната управа. На телефона може да се звъни всеки работен ден от 8:30 до 17 часа. Това е една от мерките, които се прилагат, за да не се разпространява коронавируса и препоръката, че възрастните хора са уязвими и не трябва да излизат. Управата в Смолян вече е закупила 2 автомобила, с които да се разнасят продуктите по домовете на хората в цялата община. Доставките се извършват от служители на общината. В Смолян има силни доброволчески организации, но за сега от управата не искат те да се включват, за да се намали броя на хората в риск. Детската кухня в Смолян е преустановила работа на този етап. Административно обслужване се извършва само в Центъра за информация и услуги на гражданите. Там служител от община Смолян следи за пропускателния режим и не допуска струпване на хора.